Обмислят се нови законодателни промени, с които да се забрани движението на каруци в населените места. Това стана ясно на среща на вътрешния министър Младен Маринов с кметове, областен управител, представители на местната полиция и прокуратура в Стара Загора. Тема на срещата беше гарантирането на обществения ред след случаите на агресия срещу полицаи в Гълъбово и Мъглиж. Ограничаването на движението на каруците е една от законовите мерки, които набеляза министър Младенов. Той е на дневен ред, не само в малките населени места, аз и като директор на СДВР този проблем съществува дори и в столицата. Там вече наистина ще трябва сега във връзка с промяната на закона за движение по пътищата и други и общински наредби да се помисли как това нещо да се регламентира и определени части от урбанизирана територия да бъдат забранени за движението на такива превозни средства. По отношение на зачестилите посегателства на полицейски служители, министърът на вътрешните работи заяви, че се прилагат необходимите мерки. Когато тия служители бъдат нападнати, отиват повече служители, задържат се извършителите и в двата случая всички участници в това нарушение са установени, в момента са някои от тях с постоянни мерки в ареста. Така ще продължим. Младен Маринов каза още, че видеонаблюдение ще бъде въведено и в малките населени места, защото ще компенсира липсата на полицаи и е превантивна мярка спрямо престъпленията.